Добър вечер, мили приятели! Днешната дата е 31 юли, а ние, екипът на Море от любов и сълзи от щастие, продължаваме да радваме вашите близки. В момента се намираме в село Козаревец, област Велико Търново. По какъв повод сме дошли тук, сега ще ви кажа. Дошли сме да изненадаме един страхотен рожденик от това прекрасно село, на име Невян, който днес навършва 64 години. Поканата е отправена от неговите близки, от Паола, Маги, Любка, Вики и Иван. Хайде към поредния ни участник да видим дали ще бъде изненадан. Доколкото разбрахме, те са събрали, за да отпразнуват рождения ден на Невян. Вече сме на адреса, приятели. Хайде да видим рожденика, дали ще се изненада. Добър вечер! Добре, Мари. Честит рожден ден, ти трябва да си Невян, нали така? Да. Имаш и се нада. Благодаря. Може ли да влезем? Може, разбира се, заповядайте. Хайде да влезнем тогава. Заповядайте. Както виждаш, имаш изненада. Ние сме екипът на Море от любов и сълзи от щастие. Дошли сме тук специално, за да те изненадаме по случай твоя рожден ден. Заповядай. Взимайте моята отчичката сега. Да ти запалим свещичката. Ние ти пожелаваме крепко здраве. Дай Боже, много щастлив. Каквото си пожелаеш, дай Боже да ти се сбъдне. Чакай бе, тати! Дядо, свещичка, нали не да ги спреш? Дядо, ой, приятел, не дай да го даже да боли. Е време за празнуване. Този ден е твой пари. Е време за пълуване. Всички свещи запали. Хайде да запеем всички. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден. И честит да бъде този час, когато ти, когато аз, който някой се радва, нали децата ни светът, си подновява светът, като и първост, говори сега. Давай, мама, да те държи, да хайде сега, пожелай си нещо и си подни свещичката. Желая да бъда здрав, колкото възможно, по-дълго и да бъда с цялото си семейство. Които са разрешили и са дошли на рождения. Няма баба, И те да бъдат живи. Хайде да се видяме. айде, духайте с дядо. Браво! Преди да ти дадем подаръците, искаме да те попитаме, можеш ли да предположиш от кои имена идват някаквите, за да те изненадам? Абсолютно не. Аз мога да предположа от кой са, За мен е от дъщерите му и Много от... се изненадам, доколкото виждаме, за което се радваме. Хайде да видим сега. Фиксовете са много. Може да предположиш? абсолютно не. Абсолютно не. Тук ли види човекът? Не знам. Искаш ли да ти ги кажа? Мисля, че да. Поканена съм тук от твои близки. От Паула, Маги, Любка, Вики и Иван. Благодаря ви, приятели, за прекрасната покана. Здраве да не се стървате цялото семейство. Това ви пожелавам. Първо на теб ти благодаря, защото тя ако не беше, може би нямаше да организираме това парти. Жива и здрава да си, здраве да не се отървате. Аз предположих от кой може да е. Аз предположих. Сега пожелаха да ти прочетем и нещичко, което искат да ти го кажат. От 5-6 години, доколкото разбрах, не сте се събирали заедно да празнувате твоя рожден ден. От 5-6 години насам
сега за първ път се събирате, за да празнувате твоя рождение. Баща е тук. Ето книги, почини и читам. Ето Лиличка, дай една Любка да снима. Иван, ела Хайде ти. сега да прочетем какво Къде е пожелахме Иван? твоите близки да ти предадем. Ела. Чакай. Тази песен, твоите близки пожелаха да ти я пуснем. Това е поздрав също от тях. Този специален ден за теб искаме да ти честитим от сърце, да ти благодарим за грижите и годините, които за нас посвети, за твоите побелели коси. Ти не унивай, ние сме тук и знай, никога не ще пуснем ръката ти. Не страхвам, когато го чета, да сте живи и здрави. Ти си ни толкова скъп, че ако отново трябва да избираме и друг живот своя баща, с гордост отново избираме теб, тате. Това са сълзи от радост и щастие. Ти си нашата опора и знай, че колкото и да те събаря старостта, ние винаги ще сме до теб и никога не ще да допуснем да паднеш. Благодарим на Бог, че те имаме. Честит рожден ден! Пожелаваме ти дълги години да си до нас и да ти се радваме. Обичаме те безкрайно много, Благодаря ви много. тате. От сърце ви благодаря. Живи и здрави всички! Няма. Благодаря ви много. Искате ли сега на Най-вече живо да да. кажете нещо на своя любим баща? Да, Това мисля, че е достатъчно. събота беше твърде несправедлив. Изгубихме скъп човек, но не искаме да загубим втори човек. И въпреки, че разстоянието не е това, което както е било преди, трябва да знае, че не е до него, до каквото и да се случи. Разбрах Че това. не е важно разстоянието, важно е сплотеността. Защото няма значение къде сме, ние сме към него. Доколкото разбрах, Благодаря вам много. доколкото разбрах, преди 3 години сте загубили вашата майка, моите съболезнования. Много е трудно, аз също загубих моя баща, знам каква е болката. Но, за съжаление, живота продължава. Да дойдат на ръце. Честит рожден ден! Дай на малката да се малко искаш, дай. Дай на малката, тя ще снима, ела. Не се крие там, ела и тук до там, да представи. Айде, играйте. Опа. Айде, айде, мама, ти си като принцеса, виж, Леничка, ти си здраво облечена. Виж, дядо. Това ще кажеш на дядо, че си рожден ден, дядо. Айде, къде си на хората, айде. Айде, дядо. Приятели, намираме се в село Козаревец, област Велико Търново. Сега продължаваме с подаръците на моите близки. От тяхно име тук сме ти донесли 100 лева, за да се почетите, в случай твоя рожден ден. Един много хубав подарък ти носим. Една декоративна каручка с 6 чаши и линче, заповядай. Още един много хубав подарък имаш тук. Я да видим какво има тук. Уиски с 2 чаши. На здраве, приятели! Да е жив и здрав рожденника ни. Да попитаме родниника. Много години да не радва. Да сте живи и здрави днес. Отново да си жив и Много ви здрав. благодаря. И ние благодарим за поканата. Добре, аз съм ги виждала в TikTok. Благодаря ви, госпожо, за изненадата, която ми направихте. Няма, мама, Благодаря, момичето ми. И чакай малко. Морелка,
любов и сълзи от щастие изненадахме поредния участник от село Козаревец на име Невян, който днес навършва 64 години. Продължавайте, приятели, така да радвате своите близки. Обичаме ви, обичайте се и вие. До нови срещи. Дай Боже да се виждаме само по хубави поводи. Ела, мамо, айде ела. Ела. Заповядайте. Честит рожден ден. Благодаря. Айде. Тези брани. Малко не е добре започва. Thank you.